Здравейте! Днес имаме тук един кашон каньон и в него има Gravel Bike Grizzle 7 2x12. Сега ще видим как се сглобява. Като тук са аксесуарите и инструментите за сглобяване, които предварително са подготвени. Някои неща са поръчвани от AliExpress, педали хибридни на Shimano, SPD, Sigma велокомпютър, бутилка с инструменти, бутилка за вода, стойки, динамометричен ключ за затягане на педалите и гедоре за останалите неща. Добре, нека сега да видим какво има в кашона. Оп, така. Enjoy the ride. Се насладим на карането. Първо трябва да се насладим на сглобяването. Така, имаме Quick Start Guide. Ще четем какво ще стартираме. Така. Тук имаме Let's Get Started. Кита, фолио, суха турба. Имам от предишния ми камион така суха турба, не е много суха, доказано във времето. Така, стандартният комплект за Германия, изискванията профил. Светоотразители, заден червен, преден бял и оранжеви за каплите, 600 грам за затягане и предпазител за накладките да не се заключват. Когато няма какво беше? Тук. Така, хубавото са дали и такива гумени тапички, когато не слагаш нищо, по-разбита да си запушиш, което е добре. Има 600 грам за сглобяване. Той е динамометричен с 6 Нм сила. Браво е! Много неща са дали хората. Отделно динамометрично ключе. Към предишния каньон имах такова. На крайници малко паста за асемблиране на карбонови чарки. Това е за колчето на седалката. Добре. Махни атакото. Така. Сега вадиме работи. Това колче, може да разопаковаш седалка. Предна капла. DT Swiss. Добре опакована. Информация за DT Swiss. Импортен, добре. Да.
Идва ред на педалите. Взимаме дадената грес. Омазваме малко оста на педала. Резба така, че се навива. Така. Приготвили сме динамометричен ключ. За тези педали на Shimano дават 35 до 55 Нм. Аз съм го сложил на 45. Навиваме го първо ръчно. С обратната резба на стоя, да. Левия педал е с обратна резба. Наляво се навива вместо надясно. Този това е долен ляв педал. Така. Така, да ключа в тази посока. Да видим как ще го вкараме. Завърти кормилото така някакси. Я на другата страна. Много ми е голям ключа. Ще трябва само. Ще издържиш аспирачка, стисни хубаво. Стиска. Изпусна. Добре, ще му стига толкова. И след известно време работа имаме един напълно готов гравел байк за път. Тук има 3 литрова чанта за багаж, която е водоустойчива. В тази бутилка тук за инструменти, вътре всички инструменти, резервна гума, помпа, за да не се мократ лепенки и така нататък. 6 вода, тук малко виждате не стига до стойката, опира в тая. Има чантичка, която е закрепена с винчета за рамката. Ето е вътре как изглежда. Телефон, някакви дреболи и парички. Sigma ROX компютърче. Тук вътре са парчетата. Тук един голям фар. Ето как става. На свети. Така. Отзад сложих светоотразител, който върви в комплекта, и под седалката или седлото, както се казва, навиваме друго фарче, което е доста издръжливо и доста хубаво се вижда през нощта. Ето как изглежда.
Към модела купих оригинални калници от Каньон, алуминиеви. Ето горе-долу как ще изглежда с тях, когато се монтират. Сега няма да ги слагам, тъй като сезона вече идва лято и няма да се налага, но за есента и ранна пролет са идеални. Мисля, че доста добре пасват и ще пазят от кал и вода. Има си дупки специално за тях за монтаж. Регулират се дължините, така че да се напаснат най-точно и от Каньон твърдат, че не тракали, за разлика от стандартните. И сега първи тестове на новия Grizzle 7 по офроуд.